Съгласна съм. Госпожо, как се казва ти? Грета Косева, Габрово. Така. Предния път ви прегледах и открих, че имате камъни в злъчката. Да. Знаехте ли, че имате камъни? Не, защото бях ходила на лекар, казаха ми, че в злъчката нямам нищо, само висок холестерол имам. Нямам проблем с злъчката. Дадох ви билка да изкарате камъните от злъчката. Да. Какво стана? Беше на втория ден все едно, че си ръсил със и така чакъл или черен пипер, ли как да го нарека. Така, а това е извадка. Това е снимка, която показва камъните от жлъчка, да, които вие сте ги изкарали. Съвсем минимум. Това са холестеролови камъни. Приближавам, за да се видят хубаво. Това е втората снимка. Нали така? Това е първа, това е втора. Това е първа, това е втора снимка. Така, и има и трета снимка, нали? Да. Ето е и третата снимка. Това са камъните, които сте изкарали. Нали? И то избрани, които съм видяла, въобще са абсолютен минимум. Може би има на 200 да... камъка. Да съм видяла, да, така. Бях просто изумена. Изненадана, изумена. Е, да. Техниката, лекарската е показала, че нямате камъни, да. Пък аз тук... Докторката беше леко така несигурна. Злъчката превита, но да, няма нищо. Да, камъните. Да. Ето ги камъните. Да. Добре. Как се чувствате след тая рецепта? Много добре се чувствам. По-ми леко. Да. Голяма благодарност да сте жив и здраво още. Невероятен сте. И аз ви благодаря. Пипни си кистата там на окото и запомни как е там кистата. Как да е пипна? Пипни я, да, и запомни какво усещаш като пипаш. Запомни. Да, пипаш ли ми ще кажеш? Да, опипваш ли. Сега пипни, окото там. Кажи ми разликата. Няма това някаква тяжест ли, боцкан или какво е. Сега съвсем спокойно, както другото, така е това. Виждаш ли разликата? Да. Страхотно. И плюс това, да кажа ли? Забравих да кажа, че преди да пия билките за злъчката и черния дроб, сутрин се събуждах схваната. Ама безкрайно схваната. Без гимнастика аз не може да почна деня. Сега нямам тая скованост. Просто се страхувах как ще живея по-нататък. А след месец има, вероятно, да, 6-6, да. Сега ще проследите какво става с тая киста тук. Искам да държите в течение. И това нещо вече няма да се лекува с операция, както преди. Това ще се излекува с... Безкрайно, безкрайно благодаря. И аз благодаря. Безкрайно.